Здравейте, приятели! Вие сте с Adventurous Gaming. Днес ще отваряме целия Brawl Pass. Много се вълнувам да го отварям. И нека да го купуваме. Ще го купя пред вас, точно. И така. И купихме го. Добре, така. Купихме Brawl Pass-а. И сега, нека да започваме. Surfing Carol вземаме, който е доста готин. Добре, скоро взехме Surfing Carol. Браво. Едно, нищо няма се падне, само за колет. Ято може би този клип ще я макснем. Сега да видим. Колет. Парички и какви са пиновете? О, гочено пинче на амбър. Добре, гочено. Така, аз нямам на кой да дадем друг, освен на колет. Така. Приятели, вече сме стигнали до 18-то ниво. Отваряме и ми се падна 2. Хубаво, стискайте палци. Стискайте палци да ми се падна някой герой. Или искам, между другото, искам Гариф и този. И Кроу. Така че, нека да го отваряме. Няма нищо. Добре, Star Power на Ел Примо. Така, сега отваряме койнове и Big Box. 43 точки за колет. Това не беше много як Big Box. Още един, но по-слаб. О, вече не, няма да ги взимаме. Ще ги сложим за бъс. Вече ни се падат койнове. Бонус айтем. 200 токен даблари. Вземаме тези койнове, вземаме тази ръкочейка. И така, изимаме бъс. Имаме нов бродер. Който е бъс. Опа, къде ме върна? Така. О, хора, има едно, има шанс. Стискайте палци за Гриф или Кроу. И Star Power на Стил. Добре, готин може би. Сега. Big Box ще. За бъс ми се паднаха, добре. Така, пин. 34-то вече ниво стигнахме. Мегабокс, моля се седна и се падне нещо готино. 2D. Yes! Хора, 2! Добре, праснали сте лайка. И така, дано сега да е Гриф или Кроу. Спръгнете се падна! Добре, стиснали сте палци! Така, падна ми се спал. Yes! Хора! Какво се случва? Добре, така. Гриф или Кроу? Гаджет? И още едно ли бе? О, супер! Гриф или Кроу? Значи спралтика се пада! Yes, ден на якия ден, хора! Yes! Гриф и Кроу! Този! Спрат и Кроу! Сега за кой ще ги дадем? Искам да цъкам повече Кроу. Не знам. Дълма кеф и Кроу, хора. Точно иска Кроу да ми се падне. Много сте праснали мощна лайка. И той е легендарен. Едва ли очаквах да е легендар, да ми се падне Кроу. Но да, доста готин за мене това. Yes, бе хора, падна ми се Кроу. Три неща, ще има нещо. Не, май не. О, добре, чакайте, че възтряскам. Добре, аз мисля, че ще има нещо ново. Защото, в принцип, мисля, че сме макснали бъс. Нищо. Сега... Мегабоксче. 3 неща, да не сме макснали бъс. Не сме го макснали, добре. Сега дай да видим за Спроут. Добре. За колко да ги дадем? Искаме да макснем. В този епизод, хора, аз викам да ни е целта на макснеме Кроу.
Коровницата. О, няма макса. Четири неща. Гриф или някой друг, който ще даде. Гриф ми се падна! О, yes! Yes, man! Не знам какъв е този мощен унбоксинг. О, има едно. Дано ни се падне нещо гочно. О, гаджет. То якия гаджет на Роса, добре. Сега ги даваме за гриф. Имаме да вреднем същия гриф. 3. Про. Гриф. И спроут. Още 10 джемчета. И бигбокс. Така. Има едно, добре. И гаджет на лут, добре. Гочно. Харесваме за сега. Доста ми харесва анбоксинга за сега, не сам ми харесва. А въобще кърчи анбоксинга. Сега. 6 неща! Какво? Това е нещата с себе. 2 неща поръчваме. И първи гаджет на Мистер Пи. Гаджета на Джак. Добре, вървеше ми на Броли, сега ми върви на гаджети. Добре. И това ме харесва. Не се оплакваме. И гаджети, каквото ще да ми дава. Там да са някакви готини неща, които да ги тестваме. Аз викам, искам да максна вече гриф. Добре, я дайте да видим. Майко, 11 нови неща сме събрали. Не, най-накрая ще ги максваме. Добре, най-накрая ще ги максваме. Най-накрая. И мегабокс. 4. Мисля, че ще има нещо ново. Нищо. Добре. Тук нямаше за гриф. Добре. Това е бигбоксче. Добре, няма нещо, че няма неща. И 4. Джемчета. Инче. Бигбокс. И последния мегабокс. 3. Хора, представете ли сега от последното да ми се падна нещо? Хора, няма нищо, не се падна. Но сега ще апгрейднем доста герои. Кой да апгрейднем? Бъс или Кроу? Бъс или Кроу? Бъс или Аспа Бъс? Бъс или Гриф? Бъс или Гриф? Гриф. Бъс или Гриф? Кроу или Гриф? Даме ги за Кроу. Добре. Майко, колко много пари! Добре. Добре. Включихме му гаджета на Гриф. Добре. 7. Добре. Искате ли? Да, ето. Добре. Аз викам първо кой да тестваме. Всичко. Аре, Карл. Така. Много се радвам, че ми се падна Карл. Двата героя, които най-много ги искам, ми се паднаха. Това е много гъчно. Добре.
Ужас. Знам, че Крол не е такъв някакъв нещо. Това е повече читам. Да спи в расите. Така. Сега вземаме и този бокс. Тук става опасно за мен. Тук става опасно! Шоудаун сме. Няма нищо, хора. Убиха ме. Второ място доста добре. Добре. Тук е един мегабокс, аз го забравих. За 18 000. Я дай да видим. 3. Няма нищо не се падна. Аре ще апгрейднем и... Кой да апгрейднем на 9, да не се пада за другия клип Star Power? Айде ще апгрейднем Амбър. Обърках се. Така, сега с кой да играем, Айде ще играем с Гриф. You just can't refuse my final offer. С господин Гриф. Open for business. Гриф на мен хора според мен е доста силен. Так, чекай, надо да. Помещи на някой. Oh, I have the money. Don't worry. Добре, убихме го. Колт. Open for business. Get out of my shop. Добре, вече имаме доста пауъръпчета и мисля, че с тях се приключва. Мисля, че с тях вече е свършено. Аз съм срещу Дарио. Който е с... Добре, убихме го с грешна практика. I have just what you need. С грешна практика. Така, сега кой ни се падна от ръка да се правят. Така, пускаме сол и започваме. Ей, хора, убихме вече. Добре. Така, сега ще пробваме последния герой, който е Бъс. Къде си Бъс? Добре. Пускаме една игра с Бъс. No one drowns when I'm around.
Добре, хора, е така. Добре. Сега, хора, мисля да приключваме това видео до тук. И да, лайкнете видеото, ако ви е харесало. И също така се абонирайте за канала. И до скоро!